Здравейте хора и добре дошли отново в канал. Днеска ще направим анимация на паркур. Първото нещо, което искам да направя е да имам черен цвят. Защото мисля героя ми да бъде в него. А пък препятствията ще бъдат в жълто. Готови сме. И сега нека да направим човека. Нека го копираме няколко пъти. Да кажем 10. Ще ни трябва със сигурност по-малко, ама за всеки случай, ако не ни стигнат. И сега нека да направим човека. Така си стои така. Но всъщност трябва да е малко по-малък. А пък главата ще използваме ето това, защото то прави кръгчета. Ето. Така. И идеята ми е да качи това, като все едно прави циганско колело. И първо трябва да направи ето така с единия крак и по този начин с другия и да се държи така, все едно за платформата. И сега да го направим и ето така. И сега да го направим как все едно е на ръце. И след това как все едно довършва циганското колело. И сега да го направим как вече е на крака. И как се едно се приготвя да скочи на въжето и след това на ето тази платформа. И сега как вече е скочил. Ето така. И сега как се е хванал за въжето. Take my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make. И ето така. Май са малко дълги ръцете. Ама нищо. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading. И сега да му направим главата. Как се едно във въздуха.
опитва да запази равновесие. Само да го копираме още няколко пъти, има за всеки случай. Сега да го направим как вече е запазил равновесие и е на земята. I live inside my own world of make-believe. Kids scream. И да го направим малко по-бавно. Тоест не малко. Eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love И отива напред. fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. И май не се получи толкова зле. И това трябва да го изтрием. Добре, всъщност може това, бързината, да го променим на 6 и да видим как се получи. Не е зле, само че на мен малко ми бъгва, иначе по принцип се е получил много по-добре.